Ганс содействие туна. Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме по традиция с Цар футбол и поредните срещи от 25-я кръг на първата ни професионална футболна лига. В първата от тях днес, Витоша и Септември, приключиха при 0-0. Във втората ЦСКА измъкна драматична победа като гост на Пирин Благоевград с 2-1. Сега ви предлагаме отзивите след нощния успех на шампион Лудогорец с 3-1 срещу Варненския Черноморе. Ми започнахме така мечтано, разбира се, с два бързи гола, но след това, след тези два гола се видя едно отпускане в нашия отбор, особено играта ни в защита. Така, доста лежерно, доста несериозно подходихме и противник успя да вкара гол, разбира се. Хубавото, че се върнахме отново в мача. Второто по време така коригирахме, може би, играта и с смените. Играта ни в защита беше по-дисциплинирана, по-компактни стояхме, но пък, за съжаление, стояхме моменти чисти, като Яцек няколко пъти имаше, Горелски, Вандерсон, Вура, ситуация, която можехме да вкараме да увеличим нашия гол в аванс, но това го има в футболната. Труден матч срещу добър отбор. Да, доволни сме. Най-важното беше 3 точки. Ако трябва да сме честни, си сигурно си изиграхме един от добрите си матчове, но важна победа, така и мисля, че заслужена. Аз смятам, че ние в атака сме доста силни, доста разнообразни. Истината е, че резервите са ни в фаза защита. Целият отбор така трябва да подобрим нашето представяне в тази фаза. Вкарахме малко напрежение при противника и можеше да се стигне до по-различен резултат, но като цяло от представянето ни в мача като игрово представяне, дефензивен план сме доволни, изключая грешките, които направихме, са непредизвикани, като непреценена ситуация за това. Има спад. Той е видим и видим. Но надяваме се в мачите, които ни предстоят, да изглеждаме по-добре и да радваме феновете. Оставете тези шампионски амбиции, има много мачове. Има много мачове, играем мач за мач, мога далече още да говорим за шампиони. Всички момчета бяха страхотни. Поздравявам ги. Аз само се притеснявам, че след този много добър матч, страхотен матч, твърда на нашите футболисти. Е много опасно са психическото състояние, къде ще отиде, защото заряда от тук нататък ще е много малък. Респект на Пирин. Мисля, че те се представяха много по-добре от нас в първото по време. Владееха инициативата, нещата. Имаха добри ситуации. Но второто по време, характера, който показва отбора, мога само да ги поздравя, защото за 6 дни да изиграем 3 мача е много тежко и това не мога да направи всеки отбор. За мача с Лескин аз не виждам лично причина да се говори специално с играчите. Всеки един от играчите знае какво представлява този мач. Така че няма нужда от мотивиране специално за този матч. Късмета и имахме сериозен разговор на полувремето, което се отрази така през второто по време. Положително видяхте, издадохме съвсем друг отбор. И така беше въпрос на време, вкараме го и изпуснахме доста положение второто по време. Мисля, че първото по време играхме доста добър матч. Второто така, дали защото се дръпнахме много назад, дали защото противника ни натисна. Вкарахме ги в нашето наказателно поле и мисля, че и головете бяха така издоза късмет. Продължаваме и с поредните победи на юношите от детско-юношата школа на Варненския Черноморе в елитните футболни групи. Старшата възраст на моряците разгроми Марек Дупница като гост с 4-1, а младшата възраст надигра у дома Пирин с 3-0, следват подробности. Среща от 19-ти кръг на елитната ни футболна група до 19 години юношите старша възраст на Черноморе очаквано разгромиха като гости Марек Дупница с категоричното 4-1. Изненаващо домакините поведаха още втората минута, но 17-та варенци изравниха чрез Георги Вълов, който след това оцели и градата. След почивката моряците доминираха тотално и Кристиан Арсовски се разписа на два пъти в 50-та и 65-та минути. А след това веднъж бе точен и Антуан Вълчев в 60-та. Наставникът Николай Кънчев изрази задоволството си от представянето и от успеха, въпреки кадровите проблеми в тима. Следващия междинен кръг, Черноморе, което е втори в класирането, само на точка зад лидера Лудогорец, приема в четвъртък от 14 часа и 30 минути на стадиона Потас Пороховия мост своите връстници от Локомотив Пловдив. Юношите младша възраст на Черноморе записаха класически успех в елитната футболна група до 17 години. Срещу от 18-я кръг на шампионата, играна на стадион Корабостроител Потас Пороховия мост, моряците надиграха Пирин Благоевград с 3-0. Головите паднаха преди почивката, като Даниел Стоянов откри резултата още в третата минута. Балю Балев покачи на 2-0 в 15-та, Тугайне Джет 25-та оформи крайният резултат.
Освен попаденията, варенци имаха още куп положение при вратата на гостите, но не успяха да ги реализират. Ето и как коментира двобоя специално за тайм-аут наставникът на моряците Мартин Христов. Като цяло за матча съм доволен. Първото поле играхме много добре, много добър матч. Държахме топката, имахме идеята и напред. Създадахме, вкарахме три гола, създадахме още доста положение. Много добро първо полувреме. Второто полувреме пак държахме топката, разиграхме, но просто спрахме да имаме идеята напред, движението напред. Може би първото свърши 3 на 0 и момчетата малко се поотпуснаха. Има го това нещо в футбола. Не искам да го има, но го има. Ще се опитаме да вземем мерки за следващите матчи, защото и това второ по време е една тренировка за тях, която реално не се получи. Така отново като чули кадрови проблеми, само две резерви, доколкото ви. Ами да, този матч имахме двама наказани от предния матч и така аз ползвам, има децата мътливи от 2002, които вземам, играят, но там проблема е, че така нямам шанса да тренират с мене. Тренират с колегата, няма, просто те играят. Миналия матч и не играха и добре децата, не защото са, нямат качества, просто защото не свикват с моите футболисти. Тренират на едно място, играят в друго. Няма е спойката, така да ви го кажа. Днеска не ми ги дадаха да играят при мен, защото имат матч тук в областното първенство. Това е положението, няма се оплакваме. Това са децата, обаче аз вече евентуално от по-малките, ако тренират с мене, ще взимам деца, ако не тренират с мене. Просто няма смисъл, те не знаят нито заучени положения, нито къде да заставаме в защита, пак на противника на заучени положения, да може така получихме гола предния матч. Просто там има малко причини така, и които на мен не ми харесват. И ако продължава така, ще се останем тези деца и ще си играят. Аз искам да ги развия, те от 2002 да играят, да срещат съпротива си ни такива противници, но какво е желанието на други хора ще разберем. Така, някои пъти споменахте предния матч, ако се върнем към него, всичко, голяма драма, доколкото разбрах, казахте предварително, че там е доста странен футбол се играе. Потвърдиха ли го? Ами не, вижте сега, значи за футбол, който се играе, така са го избрали. Али, където и да топне топката, се играе с едно докосване напред към двама човека, които са блъскат. Това е решение. А за останалите приеми? Това е решение на колегата. Но не може. Не знам точно какъв се явява бившия съдия, който е там, президент ли е, какъв е, от трибуните да се казва какво се свири. Значи, такова безобразие преживяхме и аз и децата там, което, да ви кажа честно, не съм го виждал на юношески матч. Криене на топки? Топки! Доктора навъртява по-голям километраж от тяхните футболисти, не знам защо го играха те този матч. Просто от 20-та минута след заполучния гол, който те нямаха реално и удар, от центъра изсипаха една топка. Грешка на отомче, който ни трябва с нас. Няма лошо, сбъркало е. От там нататък футбол не се игра. От там нататък едно лежане, ритане без топка, лакти. Нямам думи отгоре. Човека, пак ви казвам, той казваше какво са свири. От тая причина изгониха и моите момчета. И двамата, единия, нали, пети жълт, другия за два жълти го изгониха, нали, не играха нещо. Има ли смисъл от такива мачове? Абсолютно никакъв смисъл няма. Това е елитна група 17 годишни. Елитна група 17-19, идеята на БФС е да се развият деца, нали, за гарнитурите и националните отбори и така нататък. Значи, реално този матч няма абсолютно никакъв смисъл. От тези деца, които ги караш да ритат, на където се обърнат и кой ще се разви. От тези хора, които викат и посуват по децата и по мене. Айде, мене е окей, нали, и по децата. Какво ще се случи? Очакваш ли да има адекватно наказание? Жалба да разбрах, че сте? Не, да ви кажа честно, жалбата не я пълнихме, не я пуснахме, защото те ни пратиха и запис. Реално от матча. Просто какво да се случи? БФС направиха, пак ви казвам, тези групи дават си, те плащат на съдиите да свирят мачовете, смисъл като помощ към клубовете, нали? Те сами трябва да се сигнализират и да вземат мерки. Никакво мога да направим. Самосезират. Да, хората, които искаме да направим, нали, футболисти, да с честна игра, с играене на футбол, не ритане на къде се обърнат, нищо не могат. Те сами трябва да направят така, че хора като моя отбор и като още доста други, казвам, от елитната група, да не оставят да играеме футбол, да правят условия за игра на футбол. Не сега да пуснем жалба и да го накажат, нали, да бяха пуснал, да го накажат два мача. Смисълът какъв е? Какъв е смисъл? Утре ще дойде друг, пак тос отгоре ще почне да вика, пак ще им казва какво да свирят. Излишни неща, те сами трябва да се вземат мерки. Къде ви предстои сега гостуване? Сега приемаме второ домакинство. Миналия сезон така имахме повече гостуване, сега имаме повече домакинство. Приемаме отбора на Етър Велико Търново в събота. Е матча сутринта. Връщат се двамата наказани. Ще видим какво ще се случи с по-малките.
продължаваме да играем. Пак ви казвам, доволен съм, ако така играем, както първото по време, окей. Второто намалихме обороти, но пък първото станаха много хубави неща. В следващия кръг Черноморе приема Етера във Варна, като мачът е в събота 17 март от 14 часа и 30 минути. След 3-месечно прекъсване, днес бе подновен и женския ни футболен шампионат. Подмладеният тим на Варна отстъпи като домакин с 0-3 на далеч по-опитния си съперник от БРОЕ Стара Загора. След 3-месечна пауза със срещите от 12-я кръг бе подновено и женското ни футболно първенство. На отлично подготвения стадион в Аксаково, женски футболен клуб Варна отстъпи на по-опитния тим на БРОЕ Стара Загора с 0-3. След равностойното начало, гостинките поведоха в 19-та минута след добра атака. След това варненки пък отпаднаха физически и стигнаха до загубата. Треньорката на тима Елена Пеева заяви, че непълноценната подготовка е оказала влияние върху представянето на отбора. Но все пак има надежда, тъй като има няколко много добри по-млади съседателки в отбора, които са националки в отделните национални гарнитури. Следваща събота женски футболен клуб Варна гостува на последния в класирането Олимпия Шумен с амбиции за победа. Сега се насочваме към баскетбола и подробностите от снощната загуба на мъжкия тим на Черноморетича от Левски Лукойл с 63 на 89, както и днешния успех на женския тим на Черноморе от Десус, като гост на Асеновец Асеноград с 72 на 58 в двобой във втората шестица на женската ни А-група. Варненският баскетболен клуб Черноморетича допусна неприятна загуба в своята зала Христо Борисов. Варенци бяха надиграни от Левски Лукойл с 63 на 89 точки, като в нито една от частите не успяха да се противопоставят успешно на сините. Преди началото на двобоя пък Никола Стоянов бе поздравен за рождения си ден. Среща започна нервно, като и двата тима се напреварваха да пропускат. Втората четвърт баскетболисти на двата отбора се пробваха от зоната за три точки. Възпитаниците на треньора Дарин Велико стреляха по-добре в подкошието, но продължиха да правят грешки. От това се възползваха сините и увеличиха преднината си. Така на полувремето гостите натрупаха комфортен аванс от 15 точки 27 на 42. След подновяването на играта Черноморе се опита да се върне в мача, но безуспешно. Единични добри прояви на Симеон Илиев и Николай Грозев вдигаха зрителите на крака, но като цяло варенци играеха слабо във всяка фаза на играта. Гостите пък от своя страна се възползваха от силните си страни и методично продължаваха да увеличават предината си. Последната четвърт мача вече само се доиграваше, двата тима разчитаха най-вече на индивидуални изпълнения, за да фиксират крайният резултат. За Левски Лукойл с дабл-дабл завърши Клейтън 14 точки и 13 борби. Най-резултатен бе Годул с 16 попадения. За Черноморетича Илиев обеляза 11 точки, а Гълъбо завърши с 7 попадения и 12 борби. Наставникът на моряци Седерин Великов заяви следното след края на мача. Много лошо изигран двубой за нас и в двете фази на играта. Загубихме борбата под нашия кош, нямахме успеваемост и стрелбата от далечно разстояние. Пролича се, че сме загубили игрови ритъм. Ясно е, че те са по-класния отбор, но аз специално съм недоволен от поведението ни в последната част, която сякаш спряхме да играем, завърши Дарин Великов. Варенският Черноморе от Десус слезе на второ място във втората шестица на женската ни А-група след успех с 72 на 58 точки като гост на прекия си конкурент Асеновец в Асеноград. Така девойките на треньора Венци Гечев вече имат 5 победи и 2 загуби до момента, докато Асеновец е шампион с по 4 успеха. Двобоят в Асеноград бе изключително равностоен за 3 части, като никой не успяваше да се откъсне. Първото полувреме бе за домакините, като най-голямата разлика бе 7 точки в тяхна полза. В третата четвърт пък играта вървеше кош за кош, а Асеновец имаше и точка аванс преди финалния период. Домакините вореха и 7 преди серената, но Черноморе направи серия от 12 на 0, с което отказа съперника си. Силни заключителни минути имаха капитанката Юлиана Вълчева и Мартина Славчева за успеха на варненки, които пък пристигнаха в залата 1 час преди началото на двобоя. Вълчев завърши с дабл-дабл 20 точки и 12 борби. Същото стори Илиана Георгиева с 16 попадения и 12 борби, а 14 точки реализира Адриана Балтанова. Именно в борбата Черноморе тотално надигра Асеновец, въпреки че направи повече грешки. Гости дори не вкараха тройка, но пък реализираха двойно повече наказателни удари. Шампиона и носител на купата на страната. По хандбал при мъжете варненския Локомотив продължава победния си ход и през този сезон. Днес железничарите разгромиха като гости състава на Фрегата Бургас убедителното 41 на 30. Шампионът и носител на купата на България при мъжете Локомотив Варна продължава своята наказателна акция в хандбалното ни първенство. В среща от 15-я кръг железничарите очаквано се справиха с лекота при гостуването си на Фрегата Бургас с убедителното 41 на 30 на полувремето 21 на 11. Най-резултатен за успеха с 11 попадения бе Бранимир Балчев, а отлични изяви на вратата имаше 18-годишният трети страж Борис Цонев, който за първи път бе титуляр. За тайм-аут наставникът на Локомотив Никола Карастоянов заяви, че е доволен от успеха и играта с оглед на отсъствието на 7 основни играчи, както и от сериозния подход на момчетата към двобоя.
Следващия уикенд в Кубрат е финалният турнир за купата на страната, като целта на Локомотив е отново да защити трофея. На полуфинала в събота техен съперник ще бъдат съгражданите им от Спартак. Другия финалист пък ще определят отборите на Чардафон Габрово и Добрича Добрич. Така, уважаеми зрители, продължаваме напред в тайм-аут с гвоздия в днешното издание, а именно гостите тази седмица са в един малко по, бих казал, не толкова популярен спорт у нас, обаче който набира голяма скорост. Това е модерния петобой. Искам да кажа добре дошли на чаромата Мишел Петрова и на нейната треньорка в Одесос 2008, Невена Димитрова. Добре дошли, благодаря, че приехте поканата. А повода да ни гостувате е отличното представяне и добрата организация на държавното първенство за двете възрасти, които минаха преди около седмица. Супер се представихте, поне за мен. Само по-често трябва да ни канете да ви отразяваме, така ви казвам, ако има повод. Пак да уточним, това беше държавно първенство до 14-15 годишни и до 19 юноши и девойки, да. Т.е. за подрастващи най-добрите и беше квалификация за голямата възраст за младежките олимпийски игри, което не е шега работа. Да. И тук виждаме една хубава купа, един хубав медал. Отборно, домакините от Одесос са първи, както да. Мой реда на стените помагат. И Мишел Петрова също има така принос за този успех. Да уточним, че така, другата водеща съседелтика в клуба в момента е на лагер на националния отбор в Белмекен. Марлена Явайт. Така малко странно име. Така, първо към Мишел. Виждам, че така, добре да си се спреднала като за гостуване. Да ни кажеш, вие доколкото да уточним за зрители, все пак това са 4 спорта. Не е петобой, а 4 бой. Конете, конният спорт по-късно може би ще... Да, все да. Още не сме започнали. Така да ги избориш, кои са и къде са ти най-силните места? Спортовете в петобой са плуване, бягане, стрелба и конна езда и фехтовка също. Най-силна ми е като индивидуално стрелбата. Затова сме ти сложили от заедно. Да, и фехтовката също. Така, другите две, смисъл, трябва да ги изпълняваш? Колко... Да, ами плуването също ми е горе-долу добре. Бягането не е толкова, но затова фехтовката ми гледам да компенсирам. Ако това е конния спорт, там ще наваксам или вече в петия? Или... Как сме дано. Там? Дано. Добре, ти сега като главен организатор, как премина първо първенството? Мисля, че като организация беше като добре. Ласкаво се отказаха, изказаха и треньора на националния отбор, и президента. Значи по-често трябва да сме домакини. Ами ние сме домакини почти всяка година на държавно първенство, независимо за възрастта, в която го организираме и използваме базата на Кранево. За първи път, обаче от няколко години, решихме да направим състезанието в град Варна. Първо, за да се чуе, че съществува спорта модерен петобой, където ние набираме нашите успехи. Последните години състезател на клуба стана пети на европейско първенство за младежи до 21. Миналата година станаха пак същия състезател шести в щафетата при мъжете на петобой. Надяваме се тази година нашата състезателка Марлена Ева да ни зарадва с квалификация в младежките олимпийски игри. А Мишел с какво ще ни зарадва? Мишел ни радва с успехите в отборното класиране. Както и Юлия е Дончева. Да, да ги, ако искаш да ги избориш, другите останалите, да. Които са... Отбора в модерния петобой се състои от 3 души и нашите състезателки, Мишел, Марлена като титулярка в отбора и Юлия Дончева. Да, ние след малко ще видим кадри от състезанието с колегата. Така ми беше много интересно, особено комбинираната дисциплина, бягане, стрелба. Така, мисля, че е трудно да си да, въздуха е специално. Да. Как успяваш така да ги синхронизираш и двете? Не и да бягаш успявам. Да... Гледам да се старая повече на стрелбата, защото ми е по-силна. И бягането вече. Ще наваксваш. Да. Как да. Добре, тази комбинирана дисциплина, смисъл, това ли е като гвоздия така на програмата? Ами да, за цялото състезание, тъй като на международни форуми, състезанието е всички дисциплини вървят в един ден. И се завършва е. С... Да, доста трудно е. Завършва се с комбинираната дисциплина. Старта... А има ли ред, извинявай, ще прекъсвам, как да стартират или всеки да, се определя? Да, точно това исках да кажа. Да. Тъй като от всяка дисциплина, от плуване, фехтовка, конна езда, се набират точки.
в комбинираната дисциплина се стартира така наречения хендикап, като се изчислява разликата в точките от първия до втория, след това до третия, се обръщат в секунди и всъщност по този начин разликата в секундите се, всеки следващ състезател стартира след първия. Интересно е, да. Да, доста и интересно. И затова комбинираната така решава всичко като жили. Абсолютно, да. И значи трябва да бяга повече. По начина, по който завършат състезателите, това е и крайното класиране. Да уточним метража, аз колкото разбрах, 4 по 800 и 4 да, стрелби. Така, да, 4 стрелби. За тази възраст изобщо за мъже и жени толкова ли? И за мъже и за жени е тази... Иначе няма да бягаш повече. Не, за мен много е така интересно ми беше, доколкото разбрах при момчета, имахме гости от Молдова, той спечели момчето. Да, те са редовни наши посетители, така означава да кажа. Означава ли, че са по-напред в модерния петрол? Ами, мисля, че сме на едно ниво, просто фехтовката е най, така да кажем, скъпия спорт, скъпата дисциплина в модерния петобой. Там се печелят най-много точки и... Оттам има значение и кой как ще завърши състезанието. Да, тя доста добре, Мишел, се представи, стана осма. Да уточним все пак на какъв, на шпага? На шпага, шпага, да. Всеки срещу всеки играят на един туш в рамките на една минута. Но сигурно е трудно. Тактика? Да, трябва и по-бързо да мислиш как да... Да не се щуш. Да, да. А успяваш ли да, така, наблюдаваш ли съперничките, с които ще се срещнеш? Научаваш така нещо. Разузнаване има треньорския щаб. Да, задължително. Ето, няма как във всеки спорт да има. Добре да уточним, аз доколкото разбрах, Варна е така един от водещите центрове, освен Одесос 2008. Знам, че има Черноморе 69 и Галата 2009. Да. Три клуба, в което конкуренцията така ражда доста добри резултати. Да. Да, за първи път даже колегите от Галата участват в 4 бой, в състезание с 4 бой. Намерили са начин вече да започнат да развиват и техните спортисти. Добре, защо модерният петобой така остава малко леко в нимансе? Като почваме футбол, тъй не издруга, вие сте по-така встрани. Ами защото той е доста труден и всъщност за него трябва доста голяма отдаденост и доста време да отделиш, за да можеш да тренираш всички дисциплини, които се включват в модерния петобой. И в същото време, ако учениците ни, всички, които са класирали и са взели медали, купите са ученици на спортно училище. Ако не са в спортно училище, да, няма да имат физическата възможност, за да се занимават с този спорт, който изисква трудно, много време. А Мишел в спортно училище? Да. Да. Тук е момента, ако искаш да благодариш на директорката Евлина Янчева, тя ще гостува след известно време. Постоянно, значи, който гостува, винаги се оказва, че в спортно училище, благодаря на Янчева. Тя възстановява се, надявам се, че вече от другата седмица вече ще може да е напълно възстановена, даже ще ни гостува и тук. Добре, ти как се насочи към модерния петобой, като толкова много дисциплини, пет трябва да се справиш, като вместо примерно една? Ами, всъщност, първо започнах с плуване. И оттам разбрах за другите спортове. Фехтовката ми се стори най-интересна и конната е здани, че съм тренирала, но като спорт ми се стори интересен. И затова реших да почна да тренирам. То си е голямо предизвикателство. На всяка да си добра еднакво, то трудно се получава, но все пак. Да. Имаме традиции тук в модерния. Имаме, да. Всъщност, бившето дружество Черно море с треньор Георги Михайлов, който е председател на Черноморе 69 на клуба. Той е първият ни треньор. Той е създателя на модерния петобой в град Варна. И едни от най-добрите петобойци на страната са минали през неговите ръце. Еми, ето, значи, това е повода да защитим сега славата. А какво предстои като сезон? Предстоят ни участия в държавни първенства следващата седмица на 17-18 във възрастовите групи до под 13 и под 17 години, където пак учениците на спортно училище ще представят клуба. Къде ще бъде? В Пазарджик ще бъде състезанието, след което следва... Разбрах, че пак тук ще има около... Да, април месец, 21-22 април ще бъдем... Да, домакини на държавното първенство, вече за най-големите младежи и девойки до 21 и мъже и жени. Мишел, но... ще участва ли там? Или? Мишел, да, надяваме се, да, пред девойките да участва. Къде са ви шансовете? В отборното ли там? Ами, предимно в
в отборното, Марлена сега, когато се завърне от Барселона, от тази квалификация за младежката олимпиада. Кога е тя? Тя е 20, от 23 до, месеца, да. Да, до 27 март. След което тя има едно участие и на световно първенство в за нея Португалия. Е да, доста по-натоварена е, тъй като е в националния отбор. И всъщност годината е много натоварена. Надяваме се да има успех и да сме се подготвили както трябва, за да постигнем успеха, който търсим. Добре, ти как се справиш така с две дни под една вишница? Училището върви ли заедно с да. Спорта? Ами тя програмата ми всъщност е направена така, че хем да имам време за училище, хем за тренировки. А време за дискотеки има ли? Винаги. Намира ли? Може да кажеш сега пред треньорката, строга ли е справедлива? Достатъчно. Строга и справедлива, да. Да. Не, той има, предполагам, периоди, когато може да се отпусне малко така. Да, има, да. Сега такъв ли е периода? Не, сега точно не е, не е такъв да. Периода, но живот е здраве след приключване на сезона и на учебната година. Активният сезон от кога до кога е? Активният е сега от март месец до края на юни приключват всичките ни състезания в зимните ви и в летните финали. Значи това сега е най-натварения период. Еми, значи сега няма да... Добре, друго като... Кой клас е ти в... 11. Да, вече се наближаваш към... Искаш ли да продължиш така вече по-професионално се занимаваш като завършиш спортно училище? Имаш ли такива амбиции? Аз лично не. Тренирам за сега, но нямам такива планове за бъдеще. За сега, то може и да се променя. Да. Да. Евентуално. Какво, на какво ти учи, на какво ти помага модерния път? Добре, изобщо като спорт, какво ви учи? Дисциплина. И... Не знам. Ето не е малко, да. Да, организираност, което... Нали, някои от младите хора, така, повечето други не спортуват, нали, като хванат телефоните и няма. Какво би им казала ти? Аз винаги питам моите гости. Ами спорта е много важен. За... Няма значение какъв спорт. Спорта като точно цяло е много важен. И за... Не само за... Дори дисциплина и организация, това е достатъчно според мен за... Мисля, че е основното за да влезеш в живота. Каква като е рецептата за успех, човек, да питам аз? Освен труд и талант, какво още трябва? Ми много работа. Постоянство? Постоянство, работа, отдаденост. Как вървят вашите тренировки? Дворазови, едноразови? Дворазови са. Сутрин предимно плуват. На басейна? На басейна приморски. И... Като знам колко клуба плува, не има как се наминало ти време. Да, пак благодарим на госпожа Янчева, че е организирала и така е се умяла да направи програмата, че да има за спортно училище възможност браво да плува. Трудно. В часовете, в които имаме коридори. И след обед от 3.30, доста докъсно, бих казала 6.30-7, продължават тренировките на комплекс зала? Локомотив. На локомотив в залата, за фехтовка има преди. Фехтовка, бягане, стрелба, всичко, което... което трябва да се прави. Интересно, къде дойдете конния спорт там вече? От тогава става много трудно. На Обена ли там използвате или Виница? То има няколко конни бази? Има така, конни бази, там всичко е свързано с финанси и допълнителна организация. То с проблем на всякъде. Да. Кой ви помага? Сега приема от, така, от дирекция спорт към община Варна, помагат ли ви? Общината ни помага с това, че ползваме безвъзмездно басейна, залата на комплекс Локомотив, където се занимаваме с федерацията. Федерацията прави пълно обезпечение на състезателите, които са в националния отбор. Ако им... А Министерството на младежта и спорта? Министерството, както знаете, от няколко години се кандидатства по едни програми да, които... Вие сте олимпийски спорт? Ние сме олимпийски спорт. Имаме участници почти на всяка олимпиада. Колкото разбирам, май отделят приоритетни спортове, другите трябва да носят точки, ама то за да спечелиш точки трябва да имаш условия. Да, абсолютно е така. Да, в спорта специално трябва малко повече да се влага, докато се постигнат успехите. Нищо не идва лесно. Така. Да. Добре, и за финал, Мишел, какво би казала ти за финал? Какво да очакваме от теб? Какво обещаваш? Какво смяташ да правиш? Като каза, че може да не се занимаваш професионално, но... Ами, предстоят на състезания, надявам се добре да се представя на тях. Разчитам главно фехтовката. И да. Трябва универсално всички да разчиташ, да не?
Но там явно е акцента. Там е, да, там най-добре се получават нещата и в стрелбата така компенсира, техническите дисциплини компенсират другите. А не си мислил само с фехтовка да се занимаваш, отделно от модерна битовой, нали? По принцип съм мислила, но... Чом ти е любим спорт и така ти се отдава? Ами, петобоя като цяло ми харесва повече, отколкото фехтовката. Е, като индивидуален, доскочавай. Да, да, точно. Скучно. Ами добре, пожелавам ти успех на каквото и да се насочиш. Благодаря. Надявам се да първенството в Кранево пак да имаме повод да ни гостувате поне с купа и медали други. Ти какво за финални думи? Ами искам да благодаря на всички, които участваха в държавното първенство, на вас, че ни отразихте, на общината, че ни предостави възможност да използваме базата за... в празника, в празничния ден. На... Аз лично като треньор благодаря на децата за техния ентусиазъм и за тяхната отдаденост, за постигнатите резултати. Надявам се от тук нататък, вече с колежката ми Цветана Миланова, да продължаваме да вървим напред и да създаваме шампиони. Хубав финал. Аз ви благодаря за участието. Надявам се отново да ни поканите април месец и отново да отразим с успехи. Това бяха гостинките в днешното издание на Time Out от клуба по модерен петобой Одесос 2008, Мишел Петрова и Невена Димитрова. Ние продължаваме напред с бадминтон и поредния успех на сестрите Габриела и Стефани Стоеви. Европейските вице-шампионки сестрите Габриела и Стефани Стоеви достигнаха до полуфиналите и спечелиха бронзовите медали на двойки на жени на турнира от световните суперсерии по бадминтон в германския град Мюлхайм с награден фонд от 150 000 долара. Българките загубиха спор за място на финала от номер 3 в схемата Юки Фукушима и Саяка Хирота с 18 на 21, 11 на 21 за 42 минути. През следващата седмица Стефани и Габриела Стоеви ще участват на турнира от световните суперсерии 1000 в Бирмингам, Англия, който е с награден фонд от 1 000 000 долара. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.